я малко да чуем. Снимайте. Това всъщност е грек. Ето това. Ела на моя място. Професор Гочев, да. Други работни на брат, който вече се изпозира заедно с него. Да, още един ще има. Професор Гочев, да направим една реална виртуална медитация. Става ли? Сега, аз ще действа така. Сега, поради интернета можем да имаме известни затруднения на моменти по пътя. Тръгна. Да. Ще влезем в първа стая, за да видим една пътя. Малко се разпада връзката, но... се разпада, да. Да, утре живот и здраве вкъщи. Иди разбрах къде бях. От Разград съм. Да. Всичко ще бъде окей. Да. Благодаря ви. И много пациенти ви пожелавам аз такива като мен. Да влязат и си трети. Не, ще помогнете на много хора. Сега се тръгваме от тази стая. Благодаря ви. Травмата съм. Той даже и така джентълменски подходи към екипа. Няма как. Грек е такъв джентълмен.